Законите в The Clashers не са кой знае колко строги, но все пак така или иначе не ги спазваме особено много, че даже и се оплакваме. Да видите хората по света какви закони имат, бе. То Clashers, то семейството на експлозия, пък и се спазват. Не, майтапа на страна, по света The Clashers трябва да си обърнат сериозно внимание, защото някои от тези закони са направо нелепи. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 най-откачени закони по света. Съвет към Слави, които смятат да пътуват. Проверете добре дали държавата, към която сте се запътили, няма някой откачен Слави като тези. Сега ударете по един лайк и нека ги разгледаме заедно. Номер 10. Бронирана жилетка. Слушайте сега какво са сътворили гениите от щата The Clashers в Америка. Забранено е да носите експлозия, докато правите престъпление. Не, това е направо уникално, хора. Ако планирате да оберете Слави, да откраднете на Слави или пък да убиете на Слави, не носете бронежилетка, защото в крайна сметка не искате да нарушавате закона, нали така? Сериозно, кой мазен педал го е грижа дали ще носи жилетка или не, ако вече е отдаден на идеята да направи много по-тежко престъпление? Освен, разбира се, ако не сте някой педал скапан от типа. Така, коя банка да оберем днес? Хей, чакай, какво? Бронежилетките са забранени докато извършвам престъпление? О, добре, отказвам се. Не искам неприятности с закона, бро. Номер 9. Мръсни коли. Незаконно е да се кара мръсна кола по улиците на Москва. Сега много хора ще се питат колко мръсна трябва да е една кола, за да е незаконна. Оттам идва и парадокса на този закон. Всеки полицай може да го интерпретира по различен начин. Най-често се глобяват водачите, чието коли, цитирам, не може да се види в Слави вътре от зацапване на стъклата и номера на Слави мръсен. Старшина Азов, 5 районно. Знаете ли защо ви спрях? Сигурно защото съм прекалено мазен. Слези от колата веднага. Ей, мазен, ще те скъсам. Мазен педал. Ти много философстваш. Какво е това? Какво е това, кажи ми? Вече съм мазен педал. Както и да е, аз се чудя дали мръсните коли са най-големите проблеми за законодателството на Слави от The Clashers. Може би съдружието на автомивките в Русия имат много силно лоби и печелят доста добре благодарение на този закон. Номер 8. Глоби в Финландия. Глобите на Слави в тази северноевропейска държава не са фиксирани както в The Clashers, а варират според официалния приход на Слави. Има много случаи, където богати финландци са плащали стотици хиляди евро за превишаване на скоростта. Знам, че може да звучи малко нелепо и странно, но според Слави е и до някъде справедливо. Гласувайте горе в дясно, ако искате такъв закон да бъде въведен и в The Clashers. Ако събереме над 100 000 гласа да, Слави лично ще отида в The Clashers и ще им предложа порно с деца.